как Гинка Върбакова почти купи активите на ЧЕЗ за над 500 милиона евро. Това е поредната история с полах на корупция, за която ще ви разкажа, но преди това ви напомням да пиете вода с вода, защото 30% от печалбата ще бъде инвестирана в фундацията за разследваща журналистика, която опитваме да развиваме 88 джуджета. Ако имате търговски обект в Пловдив или София, обадете се на нашите телефони, за да направите заявка. През 2018 година България е под високо напрежение. След повече от една година размисли, чешкият енергиен гигант ЧЕЗ решава да напусне страната и да продаде бизнеса си. Това е едно от трите енергоразпределителни дружества в България. С други думи, голяма работа. Същите енергоразпределителни дружества, заради които Бойко Борисов през 2013 година безвъзвратно напусна политиката. Или май не баш. През цялата 2017 година ЧЕЗ търси купувачи, като още през май е ясно, че сред потенциалните такива е фирмата Инерком на все още неизвестната Гинка Върбакова. Инерком не е точно малка компания, имайки предвид, че приходите й по това време са около 50 милиона лева, но това са трохи спрямо милиардния бизнес на ЧЕЗ, който обхваща половин България. В неговите предели се пада София, Перник, Благоевград, Враца, Монтана, Видин и Плевен. Когато през 2018 година Инерком става официален кандидат за купуването на бизнеса на ЧЕЗ, славата й внезапно излиза отвъд претелите на изданията за бизнес и енергетика. В края на февруари пък ЧЕЗ обявява официално, че е одобрила продажбата на компанията именно на Инерком. Оттам нататък бързо става ясно, че непознатото име Върбакови всъщност не е толкова непознато за властта. Тогава на власт е третото правителство на Бойко Борисов, министър на енергетиката е Теменужка Петкова, като по собствените й думи тя е приятелка с семейството на Гинка и Славчо Върбакови от над 20 години. Коя е Гинка Върбакова? Гинка Върбакова е млад, интелигентен и почтен човек. Това мога да кажа за нея. В обществото обаче сякаш никой не вярва, че именно Гинка Върбакова е купувачът на ЧЕЗ. Корнелия Нинова, по това време лидер на БСП с 80 депутати в парламента, пряко заявява, че Гинка Върбакова е подставено лице. И очевидно госпожа Върбакова е подставено лице, някой друг стои отзад. Теменужка Петкова от своя страна подава оставка, за да не попречи на приятелката си и разбира се нейния лидер Бойко Борисов. Аз разговарях с премиера и ще депозирам своята оставка, той ще вземе решение какво да направи. Самият Бойко заявява, че това е правилното, етичното, моралното, но в крайна сметка Теменужка Петкова остава на поста министър. Все пак някой трябваше да опосредства изграждането на тръбопровода Турски поток, за да може и до ден днешен руски газ да стига до Европа, заобикаляйки Украйна. Но за тази история ще си поговорим в друго видео. В следващите дни истерията около Гинка Върбакова става все по-голяма и все по-трудно обяснима. От една страна става въпрос за едно от най-големите дружества в България и вероятно най-важното такова. Това, което поддържа цялата енергоразпределителна мрежа в София. От друга, купувачът е напълно неизвестно име. Гинка Върбакова твърди, че сделката ще бъде финансирана с кредити от международни банки, но това също не вдъхва доверие в публиката. Просто защото нейната компания трябва да плати 500 милиона евро, за да придобие активите на ЧЕЗ в България. Тото и си е 1 милиард май долу горе някъде. И това е само стартовия разход. Тогава самият Бойко Борисов излиза и на пресконференция заявява следното. Сега в общественото пространство се насажда усещането, и то много планирано, че някаква Гинка от Пазарджик, стоейки някой от нас най-вероятно зад нея, прави една такава сделка. Добавя още, че в сделката ще участват руски, грузински офшорки, както и руски и български банки. И точно когато всички се питат къде е Гинка Върбакова, за да се защити, тя се появява в Народното събрание. В последните седмици вие бяхте свидетели, а ние потърпевши от безпрецедентната и яростна кампания, насочена срещу една коректна и изрядна пред държавата българска компания, каквато е нашата Инерком. А после в Министерски съвет, където под съпровода на Томислав Дончев и Владислав Горанов заявява, че се е запознала с Бойко Борисов, който, цитирам, иска от нея пълен контрол над сделката и компанията. Водихме разговори за това, че премиерът желае да има пълен контрол върху сделката, която сключваме и върху компанията, която ще придобиеме. В крайна сметка обаче всичко приключва безславно. През юли 2018 комисията
Комисията за защита на конкуренцията спира сделката за ЧЕЗ, която комисия по това време и чак до 2025 година се управлява от Юлия Ненкова, която пък е майка на Александър Ненков, тогава депутат от ГЕРБ, а в момента изпълнителен директор на Държавния фонд на фондовете. Все наши хора, добри хора. През април 2019 година чешката компания окончателно се отказва от сделката с Синерком, но по това време вече на никого не му пука. 2 месеца по-късно чешката компания намира нов купувач – Еврохолд на Асен Христов. Той, за разлика от Гинка Върбакова, успява да убеди регулатора да осигури парите и така в България вече няма ЧЕЗ, а Електрохолд. Колкото до Гинка Върбакова, предположенията, че тя се оказва госпожа Никой, се оказват погрешни. В следващите години нейният бизнес се разширява неколкократно. Тя изгражда най-големия фотоволтаичен парк в България, наречен Априлци, с капацитет 400 мегаватт часа. Най-вероятно няма нищо съмнително, че това става и чрез придобиването по давност с обстоятелствени проверки на нивите на десетки хора от местните села Сбор и Априлци. Така Гинка от Пазарджик се превръща в госпожа Върбакова, която и до ден днешен е един от най-влиятелните хора в българската енергетика. Разликата от преди няколко години обаче е, че вече не чувате нищо за нея по телевизията. Ако искате да чувате още такива истории обаче, пийте вода свобода, защото 30% от печалбата отиват за Фондацията за разследваща журналистика 88 джуджета, благодарение на която гледате това видео. А ако имате търговски обект в Пловдив или София, обадете се на нашите телефони и си поръчайте вода. Чао, до следващия път!